Ето, нарязали сме краставиците, доматите, сега правим лука и ни остава само сиренето. Сега Калян се опитва да се справи с лука. И имам чувството, че всеки момент ще се разърва. Честно. Да, бе. Да. Може после аз да режа. Да. Добре. Буквално носа ми и продължаваме напред. Мале, как се реже това нещо? Нашето кулинарно приключение. Браво! Мале, това се пусна. Аз не рева. На мен очите ми са малко насъдени. Майко! Така, сега и това го слагаме вътре. Така. Добре сме, гледайте какво правим. Без да исках да спрях видеото. Що? Защото тръгна да ми издават звуци телефона. Да, нищо не сте чули, хора. Гледай. Е, това е. Професионализъм. Майсторство! И аз сега изрежи и другата половина. Сиренцето ето там ни чака. Това ми е любимото сирене. Елена. Бял саламурено сирене. Препоръчвам ви да го опитате. Не знам, това е най-великото сирене. Какво ще кажеш? Аз се едно реже домати обаче. Виж ме. Който знае как се режат Лук. Който знае как се реже лук, моля да ми каже. Че аз много не се справям в това. Споко. Ето, покеболът ни е почти готов. И сега ще видите как ще го вкусим. И ще знаем, хей. Гледайте колко ни е чисто. Нали? На чисто. Метро. Не, покебол няма да бъде. Покебол! Готово. Вече покебол. Така. Само да разчистим. Хора, да знаете, измили сме си ръцете. Върнахме се, вече сме разчистили. Покеболът, гледай как ни чакам. И сега ще го вкусим. С олио, защото нямаме зехтини или оцет. И да, с и очито. с сол. Първо почваме с Олио. олиото, но първо е Калян, защото аз никога не съм слагала олио в салата. Да не мислиш аз. Какво? Не. Добре, така се прави. Добре. Ама и по така. И сега е време за малко сол. Малко сол. Аз съм. Гледайте сега. Всичко тук виждате? Много бе! Как е много, бе? Много! Перфектно е. И сега слагаме... И сега разбъркваме. Да, и сега разбъркваме. Чай, вилица. С вилица или с лъжица? Дай още една. Не, покебол. Не, вече не е покебол. Вече не е покебол. Хора, до сега беше покебол, вече не е. Вече е шопска салата. Да. И Гледай как разбърквам. Нищо. Изди си вкусно. Плокна. Чакай. Хора, аз грам не обичам лук, защо го опитах. Верно ли го не ядеш лук? Верно ли не ядеш лук? Да, хора, явно тук ще го хапваме с малко млекце, защото е много люто. Добре, готово. Да. И сега Калян слага сиренето. Време за последната щриха. Ама с ръце го... Не така, няма да стане. Така. И какво като се... Майсторство! С една дума. Майсторство! Гледай. Това е. Двама, които много обичат да готвят, правят салата. Свиня. Ама на малки парченца. Майко... Супер сме. Какво викам, майко? Мама е на работа. Да. И готово! това беше Само разбъркваме сега. И сме готови. Глей, за по-малко от 5 минути сме си направили салатата.